Преди 4 години обещахме да докажем, че България може. Работихме много и сме горди от постигнатото. Горди сме, че възстановихме доверието на Европа. Благодарение на това днес усвояваме над 30 пъти повече средства. 10 милиарда лева влязоха в българската икономика, за да модернизират страната. Горди сме, че постигнахме финансова стабилност в условията на криза. Ние оздравихме държавата и не допуснахме икономически срив. Ние ограничихме сивата икономика и повишихме кредитния рейтинг на страната. 24 милиарда лева бяха инвестирани в инфраструктура, в социалната и културната сфера, в образованието и здравеопазването. Гордеем се с по-добрата среда за живот. Инвестирахме над 380 милиона лева и 42 града вече имат обновени улици, тротоари, велоалеи, паркове, детски и спортни площадки. Гордеем се, че развиваме българското земеделие. Правителството на ГЕРБ субсидира производителите и наложи стандарти за качество в храните. Горди сме, че създадохме условия за нови постижения в културата и спорта. Горди сме, че бяхме там, където имаха нужда от нас. Горди сме с това, че върнахме доверието на евроатлантическите ни партньори и съвместно с тях поведохме битка срещу трансграничната престъпност и пречупихме гръбнака на организираната престъпност. Успяхме да намалим двойно жертвите във войната по пътищата. Като гарант за спазване на европейските правила, ГЕРБ подсигури от Европа още 32 милиарда лева. До 2020 тези пари ще помогнат за иновациите, земеделието, бизнеса и откриването на нови работни места. Това, което ни водеше, бе прозрачност във всяко наше действие, диалог с гражданските организации, честност към хората и висока критичност към самите нас. Преди 4 години обещахме упоритост и последователност до постигане на конкретни резултати. И го спазихме. Пътят, по който тръгнахме, не беше лесен. Той беше предизвикателство не само за нас, но и за българските граждани. Днес обаче, повече от всякога, имаме воля да продължим. Това е само началото, защото ние сме ГЕРБ и имаме воля да променим България.